Тревога. Ето там се чуе хора. Да, чуете звука. Но, 2, 3, 3. 0. 3, 2, 1. Кажете всички за едно. Тихо. Не го чуем, ало. Не, Петро, не, за тя не. Чакай, Петро, ще се пути. Аре, бе, пишете, ако пишете. Пускайте. Аре, чакай, картата ми свърша. Картата е памета, вате се сега да пускате. Ето, пайда го. Сега пайда го. Всичко се чуе целта ми. Да чуете. Тия клип да събере 100 лайка. Няма сигнал. Завоз. Много е лек. Мене ме страх, брате. Представяш ли е това да ти сирне за тревога? Да, не вижда. Да ми бъде така всичко малко. Това е бе, воен. Мили хора, пазете се, идва края. Идва в края на 2029 година. Реално се увеличава. Не можете да ще пасива, бе. Тихо. Гледай! Снимам за YouTube. Какво съм за YouTube? Ти не снимаш там. Ти гледай нека снимаш, бе. Да, големата. Моненката. Малкото се. Ето там. Ето така да я ето тази и ето тази. Моя глас е пасив! Сега бе, това не е съжизна кот. Те си сработчо бомби. Зарята. Зарята. Гърмете първо нашата къща. Сега си се започва война. Точно в Женеви. Епа. Хора, да, очаквайте. Какво си ви кажем, ще